Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на TikTok. Преди да започнем, ако искате още на тази поредица, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка, също така ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Освен това, може да използвате и промокодовете ми HEX21 и HEXPC21 за отстъпки в OZONBG. Да ви припомня, че в понеделник съм наживо от 16:00 в Facebook страницата ми, към която линк ще може да откриете долу в описанието. А сега, да започваме! 7 пъти му звънях, бе! Сигурно ми изневерява, бе! 7 пъти му е звънявала, бе, горката жена! Ще си пълен олигофрен! Колко пъти да ти обяснявам да не ми пипаш шибаните диаманти, теб са те изнасилвали? Едно ти, брат! А, как му звъни телефона? Дай любов! Защо не тикаш телефона, пак ли изневеряваш? Ами аз се уби, бе! 7 пъти му звън. На момчето са му взели диамантите, тя нашата тука го ядосва. Което ми напомня за едно нещо. Когато сте във връзка, през колко време отговаряте на половинката си? И карате ли го, или я карате да чака? Аз платих 5 евро. Тука. Да. Тука, 5 евро. Ти сега за 2 кърпи ли ще правим проблем? То нашия май тръгна да си взима кърпите. Беше много или искаш да те му калтирам? Аз платих 5 евро. За 2 кърпи, за 2 кърпи ли иска да те му калтирам? Ти сега за 2 кърпи ли ще правим проблем? Май ще се стига до локалите. Ванчулянката. Ванчулянката. По какъв повод, да не биде рожденник? Не, починал е момчето. Искаме да го поздравим. Виж деница как ле? А, не! То пич ли е мъртво пиян или е бавно развиваш кълна се? Между другото, искам предварително да се извиня за звука на целия клип. Нямам идея колко добре или зле звучи, тъй като старият ми микрофон нещо се побърка в момента и не иска да тръгне. Новият все още не съм го отварял, не мога да стигна да си купя разклонител, защото не ми стигат контактите. В стаята ми използвам 15 контакта постоянно и ми трябват още 2. Така че ще се опитам възможно най-скоро да го поправя това нещо и да си сложа новия микрофон и да нямам никакви проблеми. Пържолата ми може не ли да пробвам какво ядеш? Картофите ми не ядеш. То са шоколад. И от коктейла ми не пиеш. Продуктово позициониране. Пържолата ми не пипаш. Картофите ми не ядеш. Ще остане гладен. Тя не му дава. Когато поканя някой във къщи, но той не иска да си тръгва. Изгониш 2 пъти, 3 пъти да ема твоята майка да ема. Един път го изгониш. А, не. Това трябва да си го запазя и да го пусна на някой, който не иска да си тръгва от вкъщи. Здравейте, понеже скоро завършваме 7-ми клас, трябва да си правим снимки. Обоякох се, всичко ми е нелето слен тази коса. Ще се опитам под камера да го оправя и може малко да се посмеем заедно. Чакайте, той така ли говори или се лигави? Че нещо не ми се струва нормално в тази цялата ситуация. Първо, малко парфюм. Парфюм, да. Явно се какво ма вкуса? Едно хранително отплавяне по-късно. Ще ползвам малко това, за да си оплавя косата. Добре, в момента ми аз съм на педераст. Сега ще го замразявам, а не много някой, ако подправя кеба, да не се подправя. Какво? Нищо добре, не това е единственото, което мога да направя. Побива се вам вътре! А така. Според сега оставам сам да се измия зъбите. Е тежко за фризьор. Ти е баш ли са, маняк? Обух си обувките? Кой е сексапил номер 1 в България? Не и аз! Айде, ма си едно нещо вярно! Че ми писна. Иначе, да. Забавно се е получило, обаче кенсерът ми идва малко повече по някое време. И съм сигурен, че имам много хейт коментари. Нека проверим. Изрод. Това дори нямам идея какво значи. Имаш матури за хвистинки, лафиш. Да, и така нататък. Няма да коментирам повече. Бозо, когато не съм останал доволен от обслужването. Пак и тези. Позови, майката да на шлаби да ви... Първо пееше, накрая почва да плюе. Аз когато съм във връзка, още не съм ги мила.
Вижки. Беге, ма! Докажи, че ме обичаш. Не може. Доказвай. Беге. Аз как ти целувам краката? Беге, ай ти ми целуй краката. Ай, дай. Не, ма, аз съм ги измил. Айде, вижте дали ми целува краката. Това не. Е обич ли е, глед? Айде, мъж. Аха, като би на май няма да ги целуне. Здравейте. Айде. Здравейте. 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 Когато не е ревнива. Здравейте. Мали. Файде, че момичета наистина адски много вбесява. Какво би искал когато ти самият да работиш? Когато вашето какво би искал да работиш? Нищо. Скромничък. Много оригинален маникюр имате. Чистане. Ноката на малкия пръст. Просто така си чистим ушите, зъбите с него, затова го оставих. Чакай! Голямо чистене. Ушите, зъбите. Повече в тази столица няма да дойда. Влакове по средата на града минават. GPS-а вика зави, къде няма път. После вика зави на срещното. А, така. Повече в тази столица няма да... И накрая не знаеш да къде да хванеш. Последния път наистина, когато бях в София, GPS-а ми се побърка. Казваше ми зави наляво, то нямаше на къде да завия наляво. Ауа, ауа. Радо си се набръсвала животно. Какво правя? What the fuck, косето пак е на марсианци. Айде, аз да се включа към тях. Айде, те ме бират по всичко. Чакай, това го правят по телевизия. Остана без думи. Когато си на пазар в Турция. Спонджоб. Мечус. 3 лева. Ела, лето бенги. Самолета, хеликоптера. Череша. Цветулкис. Кукис. Цветулкис. Това за първи път го чувам. 3 лева. Давай, на промоция. Там в Турция знаете, че всичко е възможно. От 100 лева да стане на 5 лева. Какво е това? Алкохол? Или елексири? А, елексир за коса? Я, стана като водорасло. Иска по-дълга коса. Леле! Стига, стига! Идеално е! Не прекалявай! Накрая пак ще оплешивеш. Айде! Не видях какво изпи. Ууу, Рапунцел! Всички я заглеждат и... Малко май не е чела описанието на тези елексири. Много давна, преди една година, боляринът на Велико Търново решил да омъжи дъщеря си. Дъще, реших да те омъжа. О, тате! Той е но когато царят обявил, че се търси мъж за нея, не останали много желаещи. Принцесата била съкрушена. Тогава боляринът за помощ помолил великия магиосник Велико. Той създал пръстен по-могъщ от този на Фродо. С този пръстен принцеса Михаела можела да се избере който си поиска мъж от Велико Търново за свой съпруг. Нужно било само да го сложи на пръста му и то щял да се влюби в нея. За нещастие обаче, тя искала да го даде на местния тарикат Робин Худ. Пълно време избудат очите ми и да продадат майка ми. И така и станало. Очите му били избодени, а майка му била продадена. Но Робин Худ успял да се измъкне. Без очи, но не и с празни ръце. My precious. Минали месец, много-много давна... Откраднал е пръстена. За очите и майка си. Този е ненормален. Накрая ще го сложи без диска и ще стане много лошо. В случай 10 милиона ще пробваме да счупим този телефон. Казаха, че кейса е много здрав и издържа 5 метра. Телефонът е чисто здрав, нямамо нищо. И сега метра. Ще го тесваме. Ще го фърлим от тука. Айде. 3, не знам. 2, май са 1. Доста повече. И сега стана да видим какво се е случило. Дали кейса е толкова здрав, колко отказват. Или... Ето е паднал по дисплей. Рип! За съжаление,
Не. Няма. Телефона умря. Замина. Не мога да ползвам за отварачка телефона. Айде на здраве и чао. В случай 10 милиона... Хора, до тук ще приключваме с днешният епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, искате да гледате, възможно най-скоро следващия. Не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да мислите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до следващия път.